Integrity превеждаме като цялостност, почтеност, честност. С оглед на темата за бизнеса превеждаме термина като почтеност в бизнеса. Като цяло почтеност, всички знаем, е общо усещане за надежност, тясно свързано с това да действаш правилно, без значение дали някой те гледа. Усещането за почтеност е свързано с наличие на високи етични и морални стандарти, които трябва да следваме независимо от обстоятелствата. В контекста на темата, за която говоря, почтеност в бизнеса всъщност се изразява в наличието на рамка от правила, структури и политики, които се основават на стриктно спазване на законовите изисквания за осъществяване на икономическа дейност, но и на допълнителни въведени доброволни саморегулации, определящи правилата за поведение на компаниите и тяхното взаимодействие с заобикалящата ги среда. Това са всички техни партньори, доставчици, бизнес асоциациите, лобисти, медии, не на последно място техните потребители и клиенти. За да работи обаче правилно тази структура от рамки и правила, е необходимо да изградим и органи, които да следят за тяхното прилагане. В рамките на понятието почтеност в бизнеса можем да разгледаме две големи сфери. Едната от тях е сферата на доброто управление, втората е сферата на превенцията на корупцията. Като и в двете теми, в зависимост от сферата ни на дейност, може да има различен брой подтеми и различни правила, които да включим. Първата голяма тема, превенция и противодействие на корупционните рискове, включва темите за борбата срещу предлагането и получаването на подкупи, превенцията и управлението на конфликта на интереси, включва политиките на компаниите относно подприемането на подаръци и гостоприемство, защитата на сигнализиращите за нередности, нещо, което в България тепърва навлиза по-сериозно. И не на последно място включва и противодействието на прането на пари. Втората голяма сфера, както казах, доброто управление на бизнеса, включва условно две големи теми, които са отговорният мениджмънт и спазването на международните стандарти. Отговорният мениджмънт, както знаете, включва защитата и опазването на физическите и на финансовите активи на едно дружество, управлението на всички бизнес процеси в предприятията и защитата на интелектуалната собственост. Така, за да не е само суха теория, има определени стъпки, които трябва да следваме, когато създаваме рамка от правила за нашия бизнес. На първо място трябва да изберем етичните ценности, които съответстват на разбиранията на нашето дружество и са в хармония с особеностите на средата, в която функционираме. На второ място, на базата на тези ценности, трябва да разработим етични кодекси. И за да прилагаме тези етични кодекси, са ни необходими правила и процедури конкретни, както и политики, чрез които да ги реализираме. Както споменах и малко по-рано, необходимо е да имаме изградени структури, които да отговарят за прилагането на тези политики, правила и норми. Трябва също така да обучим и служителите си. Не просто да имаме нещо написано на хартия и да го раздаваме на всеки при постъпване на работа. Те трябва да са наясно, трябва да се провеждат текущи обучения. Общо взето е процес, който изисква постоянна работа в тази сфера и в тази насока. Не на последно място, необходими са ни механизми, които да следят за стриктното прилагане на тези правила. Всичко това ни говори за един сериозен ресурс, който трябва да вложим в създаването на бизнес интегрити програма на нашето дружество. И естествено възниква въпроса какво ще ни дадат тези правила. В рамките на понятието за бизнес интегритет можем да откроим три основни направления, в които да
видим ползите от въвеждането на програма за бизнес почтеност в нашата компания. Първото основно направление е протичането на вътрешнофирмените процеси. С правилата за бизнес почтеност ще подобрят процеса на управление вътре в дружеството, ще подобрят процеса на подбор на персонала и съответно ще намалят текучеството на персонал, което от своя страна логично води до повишаване на качеството на работа на нашите служители. Второто направление, в което срещаме ползи, то е може би най-очевидното, тъй като една бизнес интегрити програма като минимум включва всички законови изисквания за осъществяване на икономическа дейност. Въвеждайки такава програма, ние си гарантираме липса на санкции и липса на закононарушения в нашата компания. И третата, не и по важност, полза и предимство, което ни дава Business Integrity програмата на нашата компания, е възможността за нови партньорства. Много от големите корпорации в днешно време имат въведени Business Integrity програми, но не само, че имат въведени, те държат техните партньори и доставчици също да имат такива програми и също да изповядват принципите, в които те вярват. Така че, въвеждайки такива правила за нашия бизнес, ние си осигуряваме възможности за нова работа, което пък със сигурност новата работа ще доведе до подобряване на финансовото представяне на нашата компания. По-високият финансов резултат естествено води до увеличени възможности за достъп до свободни капитали и за развитие на фирмата ни. Това ще увеличи и доверието в нашата фирма, наличието на стриктни правила и програми за почтеност, които следваме и които винаги обявяваме публично. Те са почти всяка голяма корпорация, която има бизнес интегрити програма, можете да намерите на сайта. Това накрая, не на последно място, но подобряването на репутацията на фирмата естествено води до увеличен обем на продажбите и лоялни завръщащи се клиенти. Сега, това, което споменах, една корпорация, която следва принципите на Business Integrity е Unilever, корпорация с британско-нидерландски произход, която обединява над 400 бранда, предимно бързо оборотни стоки, но международно разпознаваеми. Ако може да отворим линка, просто да погледнем какво представлява тяхната страница на сайта им, където описват програмата си за Business Integrity. Може ли да слайдваме леко надолу? Може. Основно място в секцията на сайта на Unilever за Business Integrity заема така наречения Code of Business Principles, който е насочен към всички техни служители. И това е документ, политика, която под формата на изрични забрани за действия и конкретни задължения показва на служителите как трябва да се държат и как трябва да реагират в дадена ситуация. Не са просто някакви ценности, а са конкретни правила, които трябва да бъдат следвани. Надолу виждаме, че има... Да, още надолу може. Имат въведени политики за добро управление. На всяко едно има линк, където може да бъде отворен, може да съответно да бъде видян от всеки потребител на сайта. Имат създадени политики за противодействие и борба с корупцията, които включват темите, за които говорихме по-рано, конфликта на интереси, противодействието на подкупите, политиките им за гостоприемство. По-надолу ще видим, че имат съответно въведени политики за защитаващи правата на човека и забраняващи дискриминацията под каквато и да е форма. Също така имат и политика, точно тук Engaging Externally, която всъщност определя взаимоотношенията на Unilever и на всички корпорации, малки и големи, обединени от бранда,
определя взаимоотношенията им с заобикалящата ги икономическа и не само среда. И тук, както споменах и по-рано, най-отдолу на страницата си за Business Integrity програма Unilever заявяват, че те работят само единствено с партньори, които изповядват техните ценности. Ако може да върнем презентацията и да отворим следващия слайд. Така, след като разгледахме същностно какво представлява Business Integrity програмата, видяхме нагледно как изглежда една такава програма на сайта на Unilever. Нека да си представим два казуса, за да можем да видим наистина как би функционирала една такава програма. Първият казус, само да кажа, не са реални, измислени са, но биха могли да се случат и инженерното пътно-строително дружество по време на строеж на ключова отсечка от магистрала се натъква на човешки останки. Той, както се съгласно процедурите в дружеството, докладва на прекия си ръководител, който пък по-рано сутринта имал разговор с възложителя на обекта и който го притиска за приключване на дейностите, тъй като пусковият срок на отсечката наближава. Прекият ръководител бива постоянно натискани от управителя на пътно-строителното дружество с заплахи от уволнение, тъй като нон-стоп има забавения при строежа. И от трета страна той обаче има и някакъв морал и ценности свои собствени, които също го притискат, че пък трябва да докладва за случая. В тази ситуация, при наличието на една Business Integrity програма, когато има конкретни рамки, правила, евентуално фигура на етичен консултант в нашата компания, към който да може да се обърне този ръководител в случая, проблемът би могъл да бъде много по-лесно решен и тази дилема да не стои изобщо пред него. Втората имагинерна ситуация е фирма, в която работим. Ръководството решава да изпрати имейл до всички служители относно спазването на коректно работно време и идването на време на работа. Така да е, обаче шефа на компанията продължава да идва когато си иска, не спазва работното време, тръгва си когато си иска, но тъй като е шеф, никой нищо не може да му каже. Сега в случая от морална гледна точка това изобщо не е редно, но именно понятието за Business Integrity въплъщава наличието на правила и на рамки, които са общо валидни за абсолютно всички. И това, че някой е отгоре, даже означава, че трябва да дава пример, защото едно добро ръководство е силен стимулант и показател за служителите в дадена компания. Така, почти накрая на страница business.transparency.bg от следващият месец ще функционира и ще работи, ако имате интерес по темата, ще има разработени Business Integrity стандарти, приложими за българската действителност, специално в 3 ключови сектора, които са здравеопазване, енергетика и индустрия. Ще има разработени версии на стандартите за по-малки компании, което също е много важно. И ще има изключително много полезна информация по темата, така че можете да проверявате от октомври, ако ви заинтригувах. Може ли още едно? Да отворим страницата? Не, това е последно. Добре. Да, за финал да бъдем почтени не е просто изискване в трудовия договор. Почтеността трябва да е част от нашата същност. Така че нека бъдем честни, не само в офиса, не само в службата, нека бъдем честни в живота си, да следваме принципите си. Много ви благодаря за вниманието.